В това видео ще ви покажем как да създадете служител и каква информация можете да включите в досието на служителя. За да създадете служител, влезете в списъка с служители от главното меню Човешки ресурси и натискате бутона Създай нов. В отворилата се страница за създаване на служител попълвате информацията за код на служителят, име, бащино име на служителя, което не е задължително, фамилия и служебна електронна поща. Ако служителят има пряк ръководител, можете да го изберете от списъкът със служители, който ви се показва. Ако не съществува, можете да го добавите от бутона Добави и да го създадете. В случаят прекият ръководител съществува, затова го избираме. Така в иерархията на служителите текущият служител ще бъде подчинен на избраният от нас. След това избирате ниво на служителят, фирмен обект, в който работи служителят и отдел. За повече информация можете да натиснете сините стрелки. След задължителните полета добавяте служебен мобилен телефон, както и описание на длъжността. Също така можете да добавите потребител към даденият служител. По желание можете да добавите снимка, чрез която по-лесно ще се разпознава служителят в програмата. Препоръчителни размери за снимката са 128 на 128 пиксела. След като сме попълнили информацията в първия етап, преминаваме към втори етап лични. Попълваме данните за пол, рожден ден и държава, както и семейно положение, брой деца, номер на лична карта. По-специфично е попълването на адрес, където трябва да добавите информация за улицата и да изберете от списъка населено място. Ако съществува населеното място, което искате да добавите, ще се попълнят автоматично пощенски код, регион и държава. След това добавяме личен мобилен телефон и електронна поща, паспорт и валидност на паспорта. В таба с администрация попълваме датата на постъпване на служителят. В таба фирмена длъжност добавяме длъжността на служителя. В отворилият се списък избираме длъжността, като за един служител могат да се добавят повече от една длъжност. Ако длъжността не съществува, можем да я създадем чрез бутона Добави. Много често, освен задължителната информация, има и допълнителна информация за служителя под формата на файлове, които трябва да се добавят към досието. Затова в табът файлове можете да добавите от компютъра си необходимите файлове за служителят. Тяхната максимална допустима големина е 10 МB за всеки файл. След като сте добавили цялата информация, можете да запишете чрез бутона Запиши. Друг начин за добавяне на служители е от предварително създаден потребител. За целта влизаме в екрана Потребители от главното меню Администрация, избираме потребителят, към който искаме да създадем служител и натискаме бутона Редакция. В отворилият се прозорец с информацията за потребителят натискаме бутона Превърни в служител, след което попълвате информацията за служителят и записвате.